Ние можем да си обясняваме защо родителите ни са постъпили лошо с нас, защо не са ни обичали достатъчно, защо не са ни обръщали достатъчно внимание, защо може би не са ни приемали така, както ние сме искали, както ние сме очаквали тогава да ни приемат. Можем да ги оправдаваме с техните липси, с техните недостатъци, с това, че те може би не са имали достатъчно добро детство, достатъчно добри родители, родители, които да са приемали и да са обичали тях самите. Да, така е, можем да си обясняваме всичко това, но помага ли ни това всъщност? Или за традиционалните обяснения винаги остава скритият гняв, винаги остава скритото, свитото разбиране, че истина е, те са виновните. Може да има причини за това, но те са виновните. И те са постъпили лошо с нас. И ние продължаваме да бъдем жертвите.